Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Симо и поради големия интерес, неочаквано големия интерес към канала ми в YouTube, реших да си направя един малък подарък. А то е тази скромна камерка DJI Osmo Pocket. Естествено първа серийка, като за начало, понеже клипчетата с телефона не стават кой знае колко хубави, нищо са с хубава резолюция. Затова реших да взема тази камерка. Нека сега първо отворим. Така. Изглежда малко и компактна. Оставим настрани и да видим какво имаме в комплекта. А тук имаме. Това между другото е много удобно, не знам как точно. Ага. Перфектно. Го оставим тук. Имаме естествено кабелче за зареждане. Ето го кабелчето за зареждане. Имаме накрайник за iPhone, за по-старите модели. Не знам дали се вижда. Да, вижда се. И имаме самото капаче. Ето го, самото капаче, където се слага там. Така. Пристига в едно удобно кълъвче. Ето да ви го покажа. Пак казвам, с телефона не е кой знае какво качество. Така, отваря се от тук. И ето го стандартният накрайник. Type-C. Ето. Тук имаме място за карта памет. Аз съм я поставил предварително, нали? В случая съм с 64 гигабайта. Така. Нека да включим сега машинката. Четири снима. Оп. Много интересна машинка. Мисля много скоро да я пробвам. Да започнем с интересните клипчета, филмчета или както искате го наречете. Дайте ми предложение за някоя нощна камера. Пишете долу в коментарите. Оставете по един коментар за някоя нощна камерка. Що годи читава, нали? За начало ще снимаме с тази за начало, но е хубаво и една нощна камерка да имаме. Имаме описание на английски. Общо взето, почвам тестовете на камерата. Кое как що. И скоро очаквайте на много интересна поредица. Чао за сега.